Здравейте, приятели! От доста време говорим за промяната в ядрената доктрина на Русия. Стана ясно какви ще са точно промените. Владимир Путин вчера на заседание на Съвета за сигурност на Руската федерация, което се бе събрало точно да обсъди въпросите, свързани с ядрената доктрина, каза, че вече ядрено оръжие може да бъде използвано и срещу неядрени държави. Има и доста допълнителни неща, които са важни, защото променят цялостната концепция за евентуално начало на ядрен конфликт и участието на Русия в него. Всичко това за сега са предложения и по българските телевизии много категорично подчертава с предложенията на Путин, само че аз пък искам да подчертая, че в Русия, когато Путин прави предложения, те много бързо се прилагат. Чакаме да видим финалният вариант на доктрината, защото текста все още не е публикуван. Интересно е дали ще бъде обнародван в пълния си вариант. За сега, в повечето случаи, тези руски документи са достъпни за широката общественост, защото те, освен за вътрешна употреба, естествено служат и да насочат международната общественост за това, което Русия смята да прави и да имат преди всичко отглас върху противниците на Руската федерация, защото вече знаете, за никого не е лъжа, че и Съединените щати разглеждат Русия и Китай като противници, и Русия разглежда Обединения Запад вече като противник, най-вече Съединените щати, но в общи линии Обединения Запад. На този фон продължава с големите въпроси дали Зеленски ще получи разрешение да удря към територията на Русия. В днешния ден трябва да получим, по-скоро в вечерта и през нощта, трябва да стане ясно каква ще е позицията на Белия дом по този въпрос. Вече има някакви податки и бих казал, че за сега нещата в щатите вървят доста особено, защото украинците успяха да спретнат и хубав политически скандал, свързан с изборите, включително престрелки между демократи и републиканци започнаха по тая линия, въпреки че за сега имаше, така да кажем, двупартийна подкрепа за войната в Украина и това бе подчертано в момента и от много от републиканците. Искам да ви благодаря, че сте на тази разходка с нас. И да ви напомня, че най-лесният начин да ни подкрепите е като си купите книгата ми След края на историята от нашето издателство Книжен плъх bookrat.bg. Само в интернет се разпространява книгата. Иначе не забравяйте да се абонирате за канала ни тук в YouTube и в Telegram. А сега да се върнем към това, което каза Путин. Той обясни, че в новият вариант на ядрената доктрина ще се отвори възможността, ако една неядрена държава започне атака срещу Русия, но има и участие и подкрепа на ядрена страна, това ще се разглежда вече като съвместно нападение. Тоест, досега Русия можеше да отговаря, защото това бе една от основните идеи, тъй като се смяташе, че ядреното оръжие е оръжие за стратегическа отбрана и нападение, т.е. става дума за глобалната стратегия на сдържане. В този случай вече те прехвърлят нещата в плоскостта на така прекия ядрен сблъсък. Т.е. ако някоя страна, например Великобритания и Съединените щати, подкрепят неядрена държава, в този случай ясно е, че става дума за Украина, няма абсолютно никаква така правна обосновка на тази подкрепа. Т.е. не се казва, ако те имат договор за отбрана и така, съответно са решили да действат заедно, нали? Такива формулировки в руската ядрена доктрина естествено няма да бъдат включени. А всичко ще бъде, бих казал, на доста свободната плоскост на тълкуване какво означава подкрепа от ядрена държава.
Всичко това ще даде възможност да бъдат нанасени удари по територията, съответно на тази неядрена страна. Ние от много време вече нищим тази тема. Казах ви в предишните клипове, че не изключвам възможността Русия да нанесе подобни удари. Зависи естествено от това каква ще бъде позицията на Съединените щати, но ние след малко ще се върнем към нея. Другото, което имаме като промяна в руската концепция за ядрената им доктрина, това е идеята, че може да бъде използвано ядрено оръжие в случай, в който другата държава не прилага ядрено оръжие. До сега като цяло това беше в страни от концепцията за ядрена отбрана. Тоест, трябваше да има агресия към Русия с ядрено оръжие. В концепцията предишната беше заложен и варианта за заплаха срещу стратегическите сили, т.е. срещу ядрените сили. Ако Украйна започне да удря, а тя започна да удря по един или друг начин, тези радиолокационни станции, които работят за руската система за ранна детекция на евентуално нападение с ядрени ракети, но тъй или иначе бяха сравнително малко възможностите Русия, така да се каже, легално и спрямо собствените си документи да приложи ядрено оръжие. В момента нещата са много размити, т.е. отваря се една широка врата, в която може всякакъв вид нападение, което се смята, че застрашава критически инфраструктура и каквото и да било на страната, да бъде тълкувано като нападение, свързано с сигурността и заплаха за съществуването на Руската федерация и съответно да бъде използвано ядрено оръжие. Като цяло в Русия нещата са все пак достатъчно балансирани, не може един човек да вземе решение за натискане на копчето. Трябва да има, така да се каже, санкция от няколко различни ведомства, за да може да се стигне до това. Да, естествено, ядреното куфърче е винаги с президента, но трябва и военния министър, военните въобще, началник щаба. Има много различни звена, които вземат това решение и тук можем да смятаме, че освен всичко останало влияят до голяма степен и олигархичните кръгове, които безспорно имат своето присъствие при вземането на такъв тип важни решения, така че не трябва да се стряскаме в момента прекалено много. Много зависи, както подчертавам вече, от това, което ще видим от тук нататък като стъпки на Съединените щати в бъдеще. И другото нещо, което можем да видим като промяна в руската доктрина, поне през думите на Путин, това е, че вече се отваря възможността Русия да нанесе ядрени удари и в случай на атака срещу Белорусия, която, както знаете, е част от тъй наречената съюзна държава. И в случай, че бъде атакувана Белорусия, отново забележете, там също важи абсолютно аналогичния вариант да не се използва ядрено оръжие срещу Белорусия, да имате конвенционална атака и на нея да бъде отговорено с ядрен удар. Това нещо до сега не присъстваше в руската доктрина, въпреки че всички ние бяхме наясно, че разполагането на ядрено въоръжение на територията на Белорусия всъщност означава и това. Но някакси чисто на документално ниво до сега го нямаше. Сега вече всичко ще бъде абсолютно правно, легално обвързано, всичко ще бъде абсолютно ясно. И това бе посланието на Путин, което смятам, че е чуто от Запада, но някакси руснаците
Изглежда, че вече се притесниха, че каквото и да говорят, никой не им обръща внимание. И заради това имаше и така едно допълнително тълкуване, което се появи в кулоарите на ООН в Ню Йорк. Изказа се заместник външния министър на Руската федерация, който каза: мисля, че последствията от разрешаването за удари към руска територия са очевидни за всички. Иска ми се да вярвам, че на американската страна им стига разума да не развиват всичко в такава посока. Тоест, това си е съвсем открито отправено предупреждение, практически заплаха, че нещата могат да излязат извън контрол. И ми се струва, че тук вече топката отива в полето на американците, нещо за което ние от доста време говорим. Тоест, до голяма степен как ще се развие ето това наддаване, поредното ужасяващо наддаване в световен мащаб с животите на десетки хиляди хора, много зависи от това, което ще направят в Вашингтон. Дали смятат, че руснаците блафират? Ето тук е големия въпрос. Както ви казах, все още нямаме официална реакция от страна на Белия дом по повод на плана Зеленски. Единственото, което излиза, са различни статии в големите медии американски, които няма как да се появяват там без да има съответното отношение от страна на Белия дом. В Washington Post бе публикувана такава статия във вчерашния ден, в която бе написано, че не са твърде вдъхновени в Белия дом от плана Зеленски. Тоест, можем да смятаме, че все пак има известна надежда за някаква адекватна реакция за това, че няма да се стигне до пряко разрешение за удари. Обаче това, че във Вашингтон е така, не значи, че в Лондон няма да решат да разрешат такова нещо. И може пък и да не се съобразят, или американците ще кажат, те не се съобразиха с нас. Тепърва ще видим. Надявам се да не се стигне до такова нещо. Надявам се да Times, които писаха и ние отразихме това, че вече е дадено разрешението за удари, да се окаже, че са направили някаква голяма грешка, че са объркали. Но, кой знае, всеки случай това, което е ясно, е във вторник в САЩ обявиха, че отпускат нова голяма военна помощ за Украйна. Става дума за 5,6 милиарда долара, т.е. много оръжие, което в този случай ще бъде отпуснато, ще бъде извадено от американските запаси и ще бъде предадено на Украйна. Все още нямам достатъчно информация за това какво ще се включва в това оръжие, но тук има една, как да кажа, една уловка, че те обявиха отпускането на тези 5,6 милиарда, но е обяснено, че оръжията няма да бъдат доставени веднага, а постепенно ще се изваждат от американските запаси и в един момент ще бъдат предадени на Украйна. Кога ще бъдат предадени, не е много ясно. Говори се, че ще има траншове, които ще се осъществят още до 30 септември, но каква част ще бъдат те, колко ще бъдат големи, никой не знае. Другата част, в четвъртък ще бъде обявено това нещо, т.е. през нощта у нас, е един друг пакет, който е от 2,4 милиарда долара. Пак голям пакет, както виждате, от помощ, само че при него разликата е, че това е въоръжение, което тепърва ще бъде произведено. Тоест, то в добрия случай би могло да бъде доставено през следващата година. Зависи много за какъв тип въоръжение става дума. Все още, както ви казвам, не мога да ви дам информация конкретно за какъв тип въоръжение става дума. Дали са само боеприпаси, или ще има и машини, дали ще има противовъздушни системи, защото това е определено каквото най-много трябва на Украйна в момента.
Всеки случай тези стъпки показват желанието на Белия дом да продължи да демонстрира своята подкрепа за Украйна. Те имат вече гласувани достатъчно средства за всичко, но кога и как ще бъдат изпратени те оръжия, тепърва. Ще видим. От друга страна, забелязваме, че така оповестената голяма помощ от G7 и от Европейския съюз няма да бъде изпратена, въобще няма да бъдат взети тези заеми вероятно до края на годината. Тоест има някаква малка вероятност Евросъюза да се спаси и да не праща военни заеми, ако войната свърши до края на годината. Но тогава ще се отпускат пари за възстановяването на Украйна, което е смислено. Това е нещо, което трябва да се направи, защото иначе Украйна ще се превърне в нещо ужасяващо, което е част от Европа, в един напълно унищожен регион, един от най-богатите региони на Европа. Но тепърва ще видим как ще се развият събитията там. Тъй или иначе, в Съединените щати започва да се оформя доста сериозен конфликт около посещението на Зеленски. Оказа се, че неговото влизане в завода в Скрантън в Пенсилвания е било изтълкувано много зле от представителите на Републиканската партия. Стигна се до публикуване официално на писмо на говорителя на Камерата на представителите на Американския конгрес, Майк Джонсън, който знаете, че бе в основата на така прокарването в крайна сметка на общия големия пакет помощ. Той бе от хората в Републиканската партия, които държаха на това да се продължи подкрепата за Украйна. И в крайна сметка изведнъж Майк Джонсън поиска Зеленски да уволни своята посланничка в Съединените щати, Оксана Маркарова, защото тя е подготвила по този начин посещението в завода в Скрантън, Пенсилвания. Какъв е проблема? Пенсилвания е от колебаещите се щати. Тоест, там ще се решат изборите. И според Джонсън, това, което е направено в този завод, завода първо бил собственост на един от големите поддръжници на Камала Харис, и второ, изглеждало изцяло според него като част от кампанията на демократите. Не е имало нито един републиканец поканен. А всичко е било организирано като предизборно събитие. Това е упрека, който идва от Майк Джонсън. И в началото Зеленски, когато отиде в щатите, обяви, че ще се срещне с него и ще могат да обсъдят продължаване на помощта за Украйна, е в момента съвсем официално Майк Джонсън обяви, че няма да се види с Зеленски. Остават все пак някакви въпроси. Остават допълнителния въпрос дали Зеленски ще успее да се види с Доналд Тръмп. Тръмп беше казал, че ще се срещнат, даже по спомени датата, която беше посочил, бе 26 септември, т.е. днешния ден, но за сега не е потвърдено напълно, че това ще стане. Още повече с оглед на този разразяващ се скандал, още повече с оглед на това, че Зеленски, как да го кажа меко, не мога да намеря подходящи думи, Зеленски оплю Джей Ди Ванс за неговата позиция по отношение на Украйна, а съответно Джей Ди Ванс отговори по същия начин. Знаем, че Тръмп все пак в момента, когато му удобно, се разграничава от своя кандидат за вице-президент, но тъй или иначе, струва ми се, че в момента той, с оглед и на това, което става, и този скандал за Пенсилвания, а за него е много важен щата, може да разиграе една сценка и да вкара всичко в контекста на американските избори.
Така че те първа ще видим как ще се развият там нещата. Не изключвам по никакъв начин да имаме вече развитие на един такъв сериозен скандал, който от тук нататък да бъде раздухан. От друга страна, Зеленски говори в ООН вчера по ядрената тематика, като каза, че Русия има намерение да удари украинските атомни централи. И тук е важно да се уточни, че ето такъв тип твърдение е по-скоро някакво внушаване на неистини, защото ако погледнем как действат руснаците, те нямат идея да ударят пряко електроцентралите, атомните електроцентрали, но искат да постигнат тяхното изключване. Съответно, Русия има идеята, когато не може да се изнася това електричество, то да доведе фактически до спирането на експлоатацията на тия централи. И е съвсем логично да се стигне до това нещо по начина, по който руснаците обстрелват електропреносната мрежа на Украина. Освен това, украинците обявиха вече официално, че нямат повече работещи топлоелектрически централи, защото са били разрушени в голямата си част от руските ракетни удари. Целта е съвсем ясна. Тук става дума за много тежки проблеми за украинското общество и най-вече за украинската икономика и за това, че по този начин с спирането на електроснабдяването ще може да бъде навредено много сериозно и на украинската военна система цялостно, както и на производството на оръжие, така и на самото водене на война на фронта. Тепърва ще видим до каква степен руснаците ще успеят с тези свои действия. Важното тук е да се обърне внимание на това послание, което идва от Русия. И според мен отново трябва да подчертаем, че в този случай вероятно вече не става дума само за някакъв безпочвен блъв, защото видяхте, много пъти руснаците чертаяха червени линии, те бяха пресичани, обаче пак да припомня, от 2008 Путин започна да говори за това, че разширяването на НАТО представлява заплаха за руските интереси. Чак 2022 година се стигна до първата така ясно агресивна война, която Русия започна. Но до тогава Русия бе притискана по всички линии, бяха пресичани всички граници, които те чертаха. Имаше война на Грузия, която бе подкрепена от НАТО срещу една от страните, Южна Осетия, помните. След това имахме опитите за протести 12-та година, след това Майдана в Украина. Всичкото това нещо се натрупва едно след друго и в крайна сметка се стигна до тук. Важното е все пак да почнем да четем сигналите, които се дават и най-накрая дипломацията да заеме своето логично място, но за сега нямам големи надежди. Все пак, поне за момента, това, което изглежда, е, че явно във Вашингтон започнаха да чуват какво излиза от Русия. Те първо ще видим до каква степен това ще бъде прието насериозно и ще започнат да се търсят някакви варианти за прекратяване на конфликта. Благодаря ви, че бяхте с нас. Гледайте ни. До скоро.